Добър ден, уважаеми зрители! Започва поредното издание на предаването Футболните деца на България. Както знаете, нашата фирма е много голяма, много обемна. Има една уникална операторка и много силен екип. Затова ние гледаме, постоянно да обикаляме различните краища на България, да показваме не само това, което се случва в детско-юнишки футбол в София, но по различните места. Днес се намираме в град Шумен, един много приятен, много хубав град. Град, в който са излезнали много легенди на българския футбол. Тук е мястото, на което много имена са играли световни и европейски мачове. Намираме се на Атлетик Арена, да ви покажем децата на футболен клуб Шумен 1929. Ще направим един филм за този много приятен клуб. Както виждате, децата горят от желание да започнат своята тренировка, която ще се проведе, както казах, на Атлетик Арена, която е на небезизвестният футболист и наш приятел Чочо, който има и доста мачове за отбора на Шумен в А футболна група. Той с неговите усилия е направил тази невероятна база, на която се провежда лигата в град Шумен, а също така тренират и тези невероятни деца. Ние сме сигурни, че след известно време повечето от тях, да не кажа всичките, ще играят на много голямо ниво. Чета, баш ли ще играете така? Тренировка ще имате. Тренировка ще имате, после ще играете. И коя програма ще дават и кой? Значи ще играеш и тук, дам после една дежичка. Предполагам, че знаете, гледали сте така детски мачове, които изучваме, предавания, предполагам, че сте гледали. Да. Значи по тази същата телевизия и в нашия сайт. Кой ден? Ние ще се обадим да ви кажем, предполагам, другата седмица. Също така ще обадим. Я кажете са, кой... Берете само човека първо да за поведен тренир да вземе, ако ти ми знаме и така. Айде. Кой друг? Теодоре, отивайте и че ми оздавам. Айде, Теодоре. Аша, аша, мама. При нас са три от звездите на футболен клуб Шумен 1929. Ще ги помоля да се представят, да кажат на колко години са, от колко време се занимават с футбол. Заповядаме. Аз съм Божидар Миленов Пенчев и съм на 10 години и от 4 години играя в футбол. Аз съм Габриел Недялков Заборов, играя от 4 години. Аз съм Теодор Божидаров Бошков, на 12 години и се занимавам с 5 години в футбол. Добре, на какъв пост играете? Аз нападател. Нападател? Централен. Централен нападател? Да. Браво. Десен хал. Вратар. Значи тук спокойно може да кажем, че е гръбнака на националния отбор на България в близко бъдеще, нали? Да. Добре. Кой ви накара да се занимавате с футбол? Аз сам видях как играят футболисти. Ми хареса.
започнах тренирам. Баща ми беше футболист и на мен хареса също и се записах. Дядо ми беше футболист на ЦСКА и аз се записах и исках да следя неговите стъпки и да стана като него велики играчка. Благодаря ти. Момчета, значи в нашето предаване постоянно говорим за ферплея. Вие знаете ли какво означава думата ферплей? Думата ферплей означава честна игра. Значи честната игра е най-важното нещо в футбола, особено в детско-юношеския футбол. Затова искам да ви помоля да апелирате нашите зрители, вие, с няколко думи, без да се притеснявате, разбира се, да има честна игра между вас, спрямо вашите съотборници, спрямо противниковите състезатели, спрямо съдиите. Да. Ти съгласен ли си с това нещо, което ви казах? Да. Добре, благодаря ти. Разбира се. Да. Няколко думи. Съгласен. И ти си съгласен? Добре, обещавате, че няма да, като ви почнат мачовете, разбира се, няма да създавате проблеми на противниците и на съдиите, нали? Няма да създавате. Няма да създавате. Добре. Другото нещо, на което наблягаме, другото нещо, на което ще наблягаме, е учението. Искам да ви кажа, че училището и футбола, спорт, нали, ми говорим в момента за футбол, по-конкретно, върват ръка за ръка. Искам да ви разкажете в кое училище учите, кой е любимия предмет и как са с оценките. Не ме може да са, но ме изложите. Уча Филия Басков, любимия спорт е физически. С оценките не ми казваш как си, а ми казваш. Шестици и петици, добре. Ама аз уча в Салка на Йодол. Оценките са петици в Турция. Добре, добре. Аз уча трето Димитър Бабаев. Петици. Добре. Вашите мачове започнаха ли? Първенствата. Ще започват септември. Септември. Това е скоро. 15. 16. Да. Добре, миналата година на кое място ви в първенствата? Скажете ми, ще играте ли в първенствата? Не. Още не. Скоро ще играме. Иначе не сме в първенствата. Не сме играли. Аз съм играл миналата година пред по-големите и съм играл в първенствата. Завършихме четвърто. Иначе сме ходили на Дърмонада, тук е най-лъжащи турнири, ама на Дърмонадто още не е. Момчета, пожелавам ви успех, да сте живи и здрави и не забравяйте, ферплея трябва постоянно да е с вас. Благодаря ви. Благодаря ги. Аз почвам я три дали. Чисти ти обувки! Чисти ти обувки! Не прическаш? И на мен! И аз! Кажи каква дълго коса имаш, ето тук имаш дълго коса. Така ли? Защо я постриля? Пречиш ли ти? Да. Добре, някой ти каза да постригаш и ти я постригаш, нали? Да. Правилно, добре. Сега ще вкараш повече голове така. Защитник е удобно. Нищо пак. Пак ще вкарваш. Ари, ама ти да дам ти на Майки! Продължаваме с другите наши гости. Иска да го питам. На кой отбор симпатизираш? Тук няма да ти питам те гости, виждам тук фанелката, защото ще трябва да правиш. Или на Левски симпатизираш ли нещо? На българската, на Левски, от чуждите отбори и на Барселона. На Барселона, ти? Повечето са българските на Левски, от чуждите и на Барселона. Ти на кои отбори симпатизираш в България от чужбина? Левски, България и Атлетико на друга. Ти? Аз съм в България, съм за ЦСКА, в чужбина за Барселона. Ти си за Барселона за чужбина, ясно? Не. Или не? В България съм за Ботев Пловдив, а пък за чуждестранните отбори съм за Лива. Добре. И аз съм също за Лива. И ти ли си така? Да. Добре, как така гледам ЦСКА, Левски, предполагам, че като почне да тренирате помежду си няма вързо, вие сте си приятели, нали? Ние сме си приятели. Точно така трябва да бъде. Кой е така футболист? Най ви допада като качество. За мен е Радомир Калкао. Калкао? Видич, като защитник. Да. Марадона, той е че става футболист, но той е любим. Да. На мен Лионел Меси. Лионел Меси. Иго Аспас. Добре, как се казва вашия тренер и да кажете няколко думи за него? Нашия тренер се казва Филип Крумов. Според мен е един от най-добрите тренери. Най-добрите тренери. Даже най-добрият тренер. Има много какво да научите от него. Ще го слушате, ще пивате и трябва да се разграничите, аз ви казвам.
На терена слушате само тренера. На вкъщи слушате тренера. Не, да. На терена, защото по някой път, ние като ходим да снимаме, като ходим да снимаме, отвънка да почва да ги чава. Ходи наляво, ходи надясно, ходи. И вие така по някой път да не кажат вашите, че не си да ги слуша от тебе, че тренера трябва да слуша на терена, да видите вкъщи. Другият наш гост, който дойде преди малко, да каже как се казва? Алекс Кърнофунджалов. На кой отбор се катерижи в България и в чужбина? Ми в България на Лудогорец и на Шумен, а в чужбина на Реал Мадрид и на Мач 14. А кой отбор ти, а кой футболист според тебе така някаква? Икер Касиас. Икер Касиас. Добре, чето успех? Пописи. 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 Виждате, уважаеми зрители, децата след малко са традиционния жълто-син екип на отбора на Шумен. Това е цвета, който в годините назад Шумен се състезавали. При нас един от, да не кажа, най-добрите треньори в България, от младите специалисти, точно така. Значи аз винаги казвам, че чест шапка сваля на тези хора, които се занимават с деца, защото това са първите стъпки на едни футболисти и от тук това нещо е най-важното за тях. Ще попитаме господин Крумов, лесно ли се тренират българските деца? Когато има желание, старание, когато имаш амбиции, не е трудно. Не е трудно, да. Да. Да ви попитам да разкажете така нещо повече за футболния клуб Шумен. Шумен 1929 сме, новосформиран клуб от тази година. Какво да кажа? Работи с деца родени 2001 година, 2002. Вече в трета година работя с тях, но сега сме към този новосформиран клуб. Къде си водите тренировките? Тренировките ги водим на ученически стадиони с съдействието на Атлетик клуб Атлетик Арена, с президента Стойко Стойков и на игрищата на Атлетик Арена. Небезвестният Чочо. Небезвестният Чочо. Да. Да те попитам една така малко болна тема за мен, сигурно не само за мен. Какво е твоето мнение за тези прослути чужденци, както се казва, които идват на килограм, защото виждаме, че в родната ня група има такива футболисти, които с нищо не превъзхождат нашите футболисти, но за съжаление по една или друга причина присъства в първенството. Това наистина е болна тема, особено за млади треньори, български треньори, като мен, които взема децата едва ли не от детската градина, изграждат ги като не само като футболисти, ами като хора. И като стигнат едно ниво и се вижда, че просто този труд, който сме вложили, тези усилия са напразно, защото наистина тези и цеперват тези така лични чужди футболисти също ни предхождат нашите деца. Просто не се дава пъти на тях. Аз така ми се струва, че аз съм сигурен, даже аз мога да го кажа, винаги съм казвам, че знаят хора, че говоря едно към едно. Аз съм на 1500%, че просто пустите комисионни, които се взимат, оттам идва голямия проблем. Дали аз лично мога да го кажа, защото виждаме поне за какво става въпрос. Добре, другото нещо, къде се губи тази нишка между юношеския футбол и мъжкия футбол? Има някаква нишка така, която става нещо, да с мъжете и не става. Точно тези са проблемите. Един от проблемите ти го казахме, другия проблем е, не знам, доста комерциален стана футбола, както мога така да кажа. И не се изчаква при един млад талант да се изгради като футболист. Вземам се готови, така наречен готови футболисти и затова тези момчета стигат до едно ниво и губят си му. Аз миналата година водих юноши старше възраст и ги видях как имаха желание старане и в един момент, като видят, че не виждат развитие, особено тук
България. Не виждат развитие команда такъв. Футбола се ориентират към, към, към живота, към повече работа. Да. И много така, много таланти не се развиват в футбол. Добре, благодаря ти. Искам да те попитам последен въпрос. Ние постоянно наблягаме в нашето предаване за ферплея. Защото според мен той трябва да бъде ли, предимството в детско-юнски футбол, в самия живот, но и в детско-юнски футбол. Ние така като сме да снимаме матчове, виждаме така някакви нелицеприятни неща, приказки от страна на родителите. Постоянно ходим да отправяме забележки и да ги питаме защо е така. Искам да помня тебе, защото като жена от хората по теб е много по-силно, да кажем някакви думи за ферплея. Също. Това също е болна тема, особено за родителите, които казахте. Работа с подрастващи. Аз съм имал случаи, които водят тренировка, родителите страни. Еми те, детето не гледа мене, слуша баща му, какво ще каже отвънка и влияят негативно. Да. Аз точно това им казах и преди да дойдете. Почнахме да си говорим с децата, казвам на терена, слушайте треньора. Вкъщи слушайте родителите. Това ми го казвам. Аз мисля, че това, защото всеки родител вижда своето дете, бъдещия Роналдо, Меси, Роналдино. Но има, всеки родител има амбиции, детето му останало все пак. Той е поверил тето си в ръцете на треньора и треньора има тежка дума. Така се обезсмисля и треньора като личност. Благодаря, пожелавам успех. Постоянно искаме да напомним на родителите, както каза и треньора на Шумен 1929, да бъдат по-въздържани в коментарите си по време на тренировка, по време на матчове, защото децата се разбояват и не знаят кой да слушат. Вкъщи нека да ги възпитават, както те намират за добре, но на терена остават това нещо на самия треньор. Много добро впечатление също така ни прави. Тренировката, децата също са облечени еднакво. Това говори за един голям професионализъм по страна на ръководството на футболния клуб Шумен Аз много се радвам, че има такива хора, които са си предоставили нещата. Тези деца да тренират. Дай Боже, във времето
Има все повече и повече такива хора, защото постоянно, както го повтаряме, децата трябва да са на футболните площадки, на спортните терени, а не на улиците, защото на улицата нищо добро не може да се научи. Част от родителите на децата на футболен клуб Шумен 1929. Искам да ги попитам
защо по някакъв път в следващите мачове липсва следствие от страна на родителите, не на всичките. Или не е това, защото всяки родител вижда в своите това бъдеще Роналдо, Меси, така да кажем, бъдеще обича на някои от родителите и за тези неща. Може, така да се каже, заряда е голяма. Аз съм просто в Варна. Няма разлика между професионалните мачове, които гледаме детските, чувствата и емоциите са високо ниво и някои родители не издържат нерви, пък и има и лице на възпитание. Просто мисля, че не трябва чак толкова да се обвиняваме. Аз мисля, че това е предимно един спорт, нали, все пак като вижда детето какво прави отвъдка някакъв един, това предполагам, че се пренаси при него. Точно така, трябва да се съобразяваме. Не е публиката да бъдем за пример, както и тренерите, да те им говоря, това съм бил свидетел. Просто възпитанът започва в семейството и трябва да продължи на терена и да почисти. Да, благодаря ви. Да разкажете нещо за футболен клуб Шумен 1929. Еми, да разкажете, доволен сте от тренировките, от всички да. Работи се редовно, интензивно. Полагам. Никаквото и да кажете, те децата трябва да се казват. Децата трябва да го показват. Добре, да ви питам и вас за едно нещо за чужденците в българския футбол. Защо? Защо става така, че постоянно идват някакви недоказани чужденци в България и тези наши деца, които от първи клас, както казахте, са на терена, с такива добри терени, с треньори, с добри терени, като гледаме, стига до някакво ниво и се отказва, защото идват, да кажем, Карла Лавана или тези повече на 100 години. Си политика на клуба, и си където въобще не го одобрява. Тук там ще мисля, че пък става националния нивол. Въпреки, че сега в последните квалификации не можем да се недоволни тях. Но политика на клуба явно му излиза по-изгодно или вместо да влага в детско имуществото школа. Но виждам, че тя и Лодогорец, и Литекс, и Черноморец, много добри цели, и Варна, и в тези школи. А добре, това трябва да стане държавна политика, според мен. Доколкото знам, и два тренера казаха на 100% ще в Гърция, която се намира в Варна, където се намира Гърция. Това държава политика има закон за спорта, и този закон за спорта тук го дъвчим от сигурно 20 години. Не знам защо не го гласува. Защото там, като самата фирма, като има човек фирма, като плати, облегчават данъците и всяка фирма, дори и малка, ще иска да инвестира в спорта. Дали е футбол, няма да се не важно да се инвестира в нашите деца. Хубаво да се инвестира, но виждате какво е тези на сега държава. Значи, 2-3 месеца минах по центъра и излезнали пчеларите, искат да им помага държавата. Излезе всеки, искат държавата да им помага. Трябва да има закон, трябва, но запачават тези закони. Да решим, извинявайте, развитие на футбол, да се има какви положения. Добре са, че като играят, ще повлезнат в международните турнири и виждаме за къде ще ги бъдат. Добре, и последен въпрос, да апелирате така наши зрители да има ферплей, защото за нас това е най-важното нещо. И така, като излезне от вас като страна, като ми вижте родител на дете, е много по-силно, колкото го кажа. Ферплей, всички гледаме английски матч и всички гледаме как са вече публика. В същото време гледаме и българските матчи и там се вижда как са вече публиката. Неприятни сцени, случи се побоище и вандализъм, като тези деца и всичкото нещо го виждат. И после пак се пренася на стадиона.
Еми, благодаря ви за интервюто и отнижам успех на Шумен 1929. Ти има най-голямо. Трябва да се тръгне. Не трябва да се гледат постоянно интересите, говоря за парите, защото в последно време ми прави впечатление, че хората мислят само и единствено за пари. Ние ще се стремим постоянно да обикаляме нашата родина и да показваме от различните кътчета всички деца. Не трябва да се делят само на Левски, ССК, защото имаме други деца, други клубове, и нищо чудно, този наш стил, някои от децата да бъде забелязано и да бъде привлечено. Ай, добре,
не забравяйте, уважаеми зрители, които наблюдавате ви, че нашите репортажи, нашите матчове, нашите интервюта може да видите и на нашия сайт, който е bofz.eu. Айде, ще повторим! Айде, айде, горе! Айде, погаме само горе да ритаме. Там са страни! Много спорно мач се получава. Резултата още е равен. Тези деца това няма да има последното снимане, последният филм за тях, защото от тук на там са ни чаква. Но не трябва да забравят нашите деца, нашите български деца, както ще станем, че учението също трябва да върви ръка за ръка с футбола. Беше и Керка Тиас. Я не наблюдавам много негови мачове. На Касиас идола ще му е това момче.
Начало! Дай! Да му откажем на връх, на места. Ще ти паща, бе! Ще ти паща, бе! Глупте, челкер! Дай, Гари! Айде да ме там! Както знаете, това е тренировъчна игра. Отбора на 1929. Ще разделили се напред от първа игра. Много силен удар. На номер 9. Дайте подпочка на... Майсторът е колегата от другата. Аз, добре! Парите са всички така. Много добри гостихи. Удар. Топката срещна левия страничен стълб. Времето бе засилено прекрасно. На назад, на бъдещето 3. Така че всичко разлага за всичко. Браво! Браво!
Thank you.
Ах, Боги, защо толкова само е мъчено?
Okay.
добре, Габи, добре, Габи, айде искаме топката на страна, айде, влязе ме аз! Ваше. Не, не, не. Да, да. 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 Да, да.
Уважаеми зрители, показахме ви бъдещите звезди на родния и на световния футбол. Футболистите в футболен клуб Шумен 1929. Аз съм много радостен, че днес бяхме в Шумен. Запознахме ви с един страхотен треньор, от който тези деца има много какво да научат. И трябва да ги посетя отново, да не забравят една единствена думичка. Fair play. Довиждане от нас и ще видим другата седмица. Хайде, пляскаме! Хайде, да поберем се това. Топките. На топките, капките.